Как се подготвяте за часовете по английски язик? Ами първо аз и научавам уроките, после си пиша думите и всичко, което трябва в учебника и си учи уроците. Аз си пиша думите, учи си уроците, пиша си вечерната с разка и това. Как се подготвя за тестовете? Ами аз първо пиша около 2 или 3 пъти на някаква тетрадка, после скривам това, което съм писала и го пиша още един път. Ами аз си прочитам думите, които са ми били точно за теста и като си не разбера, си го пиша. Как трябва да се държим по време на часовете? Да се изслушваме, да не викаме и за да не пречиме на учителя. Да пазим тишина, да не пречиме на другите да се изкажат. Как се подготвя за часовете? Ами пиша си думите, пиша в учебната тетрадка и ако няма в учебника, си го пиша в работа. Аз първо си пиша думите, пиша в учебната тетрадка, ако имаме стихотворение, си го научавам и после преди да тръгна на английски си разбирам всичко да ви чуя. Как трябва да се държим по време на часовете? Значи да не шумим, да не вземе думата на другите и да пазим тишина. Да не се прекъсваме, да не говорим, когато другия говори. Да. Добре, Юли, знам, че ти много добре справя с стихотворенията за учене на изуст. Разкри своята тайна. Ами моята тайна, един път ги чета и следващия път, мама взима учебника, след това, ако не съм казал правилно, пак така. Един път се го чета, след това пак и да. Добре, Никола, ти как се подготвя за часовете? Първо си пише новите думи, после си преговаря последните два-три урока. Какво ви харесва Академия ЕЛЕ? Всичко.